Какво пише там? Не се крий, кажи ми какво пише. Какво разказват в тази книжка? Хайде, до сега нали ми обясняваше? Хайде, разкажи. Тогава ми направи муси. Дай едно муси. Муси? Да. Така ли? Така ли пише там? На коя страница пише? Я покажи. Точно на нея. Да. Муси ще дадеш ли? Ей, че хубаво това муси, бе. Я пак. Пак. Ма там не го виждам. Покажи ми го. Покажи ми го.